сега сме отново в студиото, заедно с следващите гости, участници в изборите за 45-ти парламент на Република България. При мен в студиото с господин Кирил Гумнеров. Добър ден, добре дошли. И господин Илиян Пеевски. Добър ден. И на вас, политическа партия Нация. Да кажа само, че господин Гумнеров, уважаеми зрители, вие сте водач в Русе и 25-ти район София. А така, а господин Пеевски в Пловдив, област 17-ти, многомандатен избирателен район. Парламентарните избори бяха обсъждани, дискутирани и тук в нашето студио. Според вас, има ли предизвестен край този изборен процес? По някакъв начин? Аз смятам, че партиите на статуквото направиха всичко възможно края на тези избори да бъде предизвестен. Сами виждате, едни и същи партии се въртат по всички медии. Едни и същи партии имат финансирането и възможността да си го позволят. Едни и същи лица от много години насам се въртят под различни партии, под различни форми, с идеята да излъжат за пореден път българите, че са някакви нови и че ще променят нещо. За съжаление, нещата не се променят така лесно в една държава като България. Да, в обществото има натрупано едно огромно напрежение. Напрежение, което изборите едва ли ще успеят да освободят изцяло. Така че аз очаквам, че ако няма промяна в състава на сегашната власт, ако няма промяна в хората, които управляват България, вероятно ще има нови протести, които доколко ще доведат до някакъв успех, е трудно да се каже, дори леко съмнително. Но при всички положения напрежение в обществото има и аз не смятам, че на тези избори ще се получи кой знае каква промяна, за съжаление. Предизборната кампания, господин Пеевски, според вас как протече? Ами аз и са... На национално ниво и специално за вашата политическа партия. За всички. Аз вчера ви го казах. Тази кампания прилича точно на това, на което прилича българското еврочленство, нашето членство в Европейския съюз, т.е. една голяма измама. Една голяма лъжа, която накрая сметката ще плати българския народ. Точно така. Сега аз искам да започна така, както... Не, аз преди това, понеже тези дни се появиха много съобщения, информации, вчера и Националното радио за така вече забелязване на процеси за раздаване на известни суми на определени категории хора. Вие чували ли сте за такова нещо според вас? Започна ли купуването и продаването на гласовете? И това е нещо, което не е спирало от много години насам. Това е публична тайна. Всъщност, то не е и тайна, тъй като полицията разби вече няколко групи, които са свързани с купуване на гласове. Неофициално, между другото, за България се говори, че на всеки избор парламентарен се раздават, т.е. в този бизнес влизат между 100 и 150 милиона лева, но това е недоказуемо по много причини. Аз, между другото, искам да продължа думите на господин Пеевски. Да. Ние от Нация с номер 15 казваме не на Европейски съюз и излизане от Европейски съюз задължително. Защо? Защото и аз като онзи стар римски сенатор, който започва всяко свое изказване с Картагена, трябва да бъде унищожен, за да живее Рим, казвам, че България трябва да напусне Европейски съюз, за да има България. Ние, между другото, сме, както така с вас говорихме няколко пъти, единствената евроскептична партия в България. В този смисъл сме, може би, единствената партия, която на тези избори излиза с ясна кауза. Не промяна на отделни елементи в системата, а ясна кауза. Промяна на системата, излизане от Европейския съюз. Това искаме ние от Нация с номер 15. Ако приемем, че влизането ни в един блок, какъвто Европейския съюз, макар че вие бяхте прави в едно от предишни предания, като казахте, дали ние влязохме или ни вкараха, управляващите никой не пожела да чуе народа. Гласуваха едни момчета в парламента и ние влезнахме. Ние поне казваме, че за излизането на България от Европейския съюз е необходим референдум. Ако беше проведен референдум, той може би щеше да има и обратен резултат. Да, никой не може да каже вече от 14 години назад как е щял да завърши този референдум и може би това всъщност ги накара да не проведат референдум. Нека приемем, че влизането на България в Европейския съюз би трябвало да е една сделка, от която и двете страни да имат полза. Аз приемам, че когато правиш една сделка, логично е ти да имаш по-голяма полза. А очевидно, след влизането на България в Европейския съюз... За другото има друга дума. Да.
се установи, че България не само, че няма полза, България не само, че е категорично губеща, но България е поставена на колене от нашите партньори в кавички от Европейския съюз. Ние през миналите предавания, 7 предавания, се опитвахме да говорим неща, които никой не говори по нито една друга телевизия. И не смятам, че скоро ще започне да ги говори с факти, които са извадени от Евростат, от статистиката, с факти, които са извадени от сайтовете на Министерството на финансите. Тоест, това са данни, които се предполага, че не са манипулирани. Защо казвам, че може би България сключи най-лошата сделка в историята си с това вкарване на силствено, което ни направиха в Европейския съюз? Защото за тези години всички ние сме получили 13 милиарда до сега лева от Европейския съюз, а общите загуби на България са над 29 милиарда. Ако това е добра сделка, аз не виждам тогава какво е лоша сделка. Добра сделка ли може да се каже влизането в Европейския съюз, заради който 1 милион и половина намаля населението на България, при условие, че през Първата и Втората световна война е намаляло с 150 хиляди общо. Ние в момента за 14 години загубихме 1 милион и половина българи. Добра сделка ли е, влизайки в Европейския съюз, който трябваше да подпомогне икономиката ни и ние да вървим нагоре, за тези 14 години в България да затворят 800 и две предприятия, мисля, че бяха точно, средни и големи, да захлопнат врати. Защото толкова показва статистиката, че при 14 години сме имали с 802 големи и малки и средни предприятия повече, отколкото имаме сега, след 14 години евро-членство. Добра сделка ли е тази, в която едни бюрократи от Брюксел се опитват да ти наложат на сила промяна на моралните ценности, на семейните ценности и да ти наложат една Истанбулска конвенция, която узаконява неща, които нито са характерни за българите, нито пък са нормални, според мен, като отношения. Още повече, че Конституционният съд каза, че Истанбулската конвенция противоречи на Конституцията, но въпреки това, уважаеми зрители, тя ще ни бъде наложена на нас българите от Европейската комисия с едно съдебно решение, което в момента се чака. Тази това питам, добра сделка да ти унищожат икономиката, да ти унищожат образованието, да ти унищожат здравеопазването. Виждате всички за какво става дума. Добра сделка ли е тази, в която селското ти стопанство в момента е поставено на колене, в която с над 30% са паднали всички. Животновъдството, примерно, търпи загуби в живи бройки от над 30%, а другите отрасли положението е още по-лошо. Не е добра сделка. Въпросът е защо нашите продажни политици ни вкараха в тази сделка. Ми много просто. Защото чрез тези фондове, които обяснява Европейския съюз, че не ги дава, те минават през тях. През политиците ни, през тяхната класа, през техните фирми. И при тях остава една голяма част от този ресурс. Нека дам тук думата на господин Певски, защото аз също казвам, че не се ли смени модела, няма значение кой ще спечели или загуби тези избори, губещия българския народ. Моделът все не оставаше време през тези дни на кампанията, които гостувахме на господин Колев. Сега ви оставяме, за да ви чуем. Да, спокойно, да. Сега ми дойде времето да кажа за този модел, за който всички говорят. Всички партии говорят, че трябва нещо да се промени. Нали, казват статуквото да се промени, системата да се промени, модела да се промени и така нататък. Но те ни казват кое точно. Аз сега ще се опитам да обясня на хората как живеем ние от 30 години насам. Ние имаме един еднокамерен парламент, който е главният виновник за това безумие ние от 300-та икономика в света вече да сме в зоната на африканските държави. Независимо дали сме членове на Европейския съюз, дали не сме членове на Европейския съюз, този модел ни закопава с 100 км в час. И ще продължи да ни закопава, докато не го сменим. Казваме, парламент, абсолютно безконтролен орган, който произвежда брак, произвежда лобистки закони, произвежда какво ли не, и винаги през тези години той е бил абсолютно неконтролируем. Този еднокамера парламент няма втора камера, която да контролира долната камера. Долната камера си прави какво се стигна се до диктатура на партията победителка, а този 44-ти парламент стигна до най-голямото безумие България от парламентарна република да се превърне в министър-председателска република. Това е абсолютно безумие. Толкова за тая власт, защото това са дни може да се говори за това нещо. Но този парламент в този вид, ако остане, ние бял ден няма да видим. Другото е президентската власт. Силно урязана по конституция. Виждаме, че той дори като коректив на народното, на тъй наречения парламент, защото това не е народно събрание, това е някакво мутренско събрание в този си вид. Президентът нищо не може да коригира. Защото тези диктаторите от мнозинството, които си приели закона, президента го връща с мотиви, те си го приемат отново. И приключваме с въпроса.
Нищо и половина. Оттам нататък отивам и на съдебната власт. Всички говорят какво трябва да се направи, няма да се спирам на нея. Оттам отивам и на следващата власт надолу, която тя на практика не е власт, защото по конституция такава власт не съществува. Това е регионалната власт. Българските региони един по един загиват. Нека да почнем от Видинския. Той е, нали, най-зле в Европа. И какво това? От кога е той най-зле? И какво се направи? Нищо и половина. Ние нямаме губернатори. Ние имаме едни областни управители, които са, нали, по отношение на развитието на регионите. Това са директори на водопади. А пък техните заместници отговарят за гравитацията, да не тръгне водата отдолу нагоре. Това е една безмислена администрация, на която българският данъкоплатец плаща едни хубави големи заплати. Една огромна администрация, която абсолютно безмислена по отношение на развитието на регионите. Ние за това нямаме развитие на регионите. Затова имаме едно министерство, което по тоталитарен начин, тя цялата ни власт е тоталитарна, между другото. Всичко е стиснато горе в центъра, точно като другаря Ким Ир Сен. По същия начин няма значение кой е министър-председател, същото е стиснато и в България. Така държава не се развива. Оттам слизаме надолу. Така, да свърша с регионалната власт. Има, примерно, Австрия, примерно, да вземе какво прави една регионална власт. В сега се избират губернатори. Други държави, да почерпим някакъв опит, да стане тая децентрализация. Може да мине по децентрализиране през губернатори или децентрализиране директно към общини, което ще е по-трудно, защото са 260-70 общини. По-добре да се мине през децентрализация финансова през региони, за да могат регионите да се вземат в ръце и да си тръгнат нагоре. Да, и така, стигаме накрая до местната власт, която се ръководи от закон за местното самоуправление, и към днешна дата, 30 години по-късно, няма нито един гражданин, който може да твърди, че се самоуправлява. Той дори не знае, че се самоуправлява по закон. Защото партиите, които са ситуирани по начин, по който преди 30 години е предвзесен този модел на управление, административен и партиен и политически на България, тези са окупирали местната власт, играят си на български парламент, а те по закон нямат това право. Не може партия да има общински съветник. Общинският съветник е избранник на местните хора. Така пише за закона, поне за местно самоуправление. Така, какъв е рецидива от това нещо? Как да го нарека така, агресия, партийна агресия, превземането на общини през партиите, нали, това прати гражданското общество в трета глуха, а там е реалният живот на българина. И затова българските общини се обезлюдяват, българските общини не растат, защото гражданското общество стои в страни, а някакви партийни недоносчета, обикновено това са ниско интелигентни, ниско образовани хора, които, понеже са едно нищо, отиват в партиите, за да станат нещо. А тези знаещите и можещи хора напускат, защото трябва да се търсят живота. И така, от тук отгоре до долу нищо не работи в тази държава. Или по-скоро работи неефективно, много зле. Затова ние единствени, освен че сме за излизане от Европейския съюз, сме тотална смяна на модела, ерго искаме тотална смяна на българската конституция. И добре, други сега искам да попитам господин Губнеров, какво е неговото впечатление от изборите, които се провеждат до сега, и до какво ще ни доведат те? Възможно ли е някаква радикална промяна в последните дни според вас? Дека първо само да допълня... Освен тези изследвания, които се публикуват. Значи, в потвърждение на господин Певски на думите, знаете ли, господин Колев, колко са в момента хората в България, които получават заплатата си от държавата? Тоест от нашия джоб, защото ние с вас им плащаме заплатата. Аз си направих труда да проверя за 2019-та с 684 000 човека, които са отбелязани, че получават заплата. Това са 684 000 чиновника. За 14 години това число се е повишило, откакто сме членове на Европейския съюз, с 72 000. Значи тук някой ни налага една идея, с която колкото повече чиновници, толкова повече сигурно за партията управляваща и толкова по-малък е варианта да се случат каквито и да било промени. Защото съгласете се, че този, който управлява, назначава чиновниците, каквото да си говорим, че те били уж независими и те съответно гласуват със семейства си за него. Това гарантира до голяма степен непроменеността на системата. Между другото, има един много интересен въпрос, за който никой не повдига и дума на повечето медии. Някой казва ли, защото тук разбрахме, че след 2 или 3 години ще влезем и ще приемем еврото вместо лева. 2014. 2014, точно така. Някой казва ли какви щети ще претърпи българин от приемането на еврото? Не, никой не казва. Аз си направих труда и проверих. Оказва се, че след влизането на еврото в Германия, покупателната способност на населението е спаднала с 16% в Германия. След влизането на еврото в Гърция, покупателната способност е спаднала на Гърция с 28%. Е добре, аз питам България, която е не само не на нивото на Германия като икономическа сила,
и като доходи, не само не е на нивото на Гърция, а е много по-ниско, колко ще спадне покупателната способност на вас, българи, когато това правителство, тези марионетки на Брюксел, ни вкарат и заменят лева с еврото. Това ще доведе до едно тотално допълнително обедняване на хората. Нещо, което никой не иска да ви го каже и само ние от нация ви го казваме. Затова ние предлагаме единствения път е излизане от Европейския съюз и първите стъпки зависят от вас. Това е ваше предложение. Дали ще се реализира, ще разберем по-нататък. Имате така сега заключителните думи, които трябва да кажете, тъй като имаме по-малко 3 минути, много по-малко. Да. Ами, искам да кажа на избирателите, че между нас и останалите партии ни дили просто без да ни дили. Просто ние имаме кауза. Аз не знам те каква кауза имат. Те ще ремонтират Трабанта да дигне 200, той не може да дигне 200. Ние предлагаме с мини-колата. Това е разликата между нас и останалите партии. Плюс излизане от Европейския съюз, защото за тези 14 години се видя, че нещата не само не върват, а стават се по-зле и по-зле. Но това е много дълъг и труден процес. Категорично, да. Категорично. Всеки дълъг път почва с първата крачка. Никой, господин Коров, от нас, никой от нас не смята, че с нощ тракване на пръста може да се случи това нещо. Подготовката за влизането в Европейския съюз беше 10 години. Подготовката за излизане на Великобритания от Европейския съюз продължи също между 10 и 15 години. Общо взето това е времето, което трябва, за да могат хората да осъзнаят бездната, в която са попаднали. И в този смисъл аз искам да кажа на хората. Хора, първо излезте и гласувайте. Да. Отивайки да гласувате, вие нулирате твърдия вот на клиентилистите, вие нулирате и платения вот. По-важно нещо от това няма. Второ, помислете за какво гласувате. Помислете дали някой от сегашните партии ще предложи промяна и някаква кардинална промяна в живота ви. Не, няма да предложи, защото всичко това, което предлагат, не е възможно да бъде осъществено в рамките на Европейския съюз. Нация е единствената евроскептична партия в България, която има ясен път. Излизаме от Европейския съюз, за да можем да осъществим реформите, които искаме. Номер 15. Това е пътя. Първите стъпки, които ще направим са това, ние знаем, че няма да излезем утре. Но ние сме хората, които ще гарантираме, че нашите права ще бъдат запазени, че натискът, който ще се налага върху Брюксел и върху София, ще бъде толкова силен, че те вече няма да могат да пренебрегват интересите ни, защото ни омръзнат от правителства, които единствено собствените си интереси гледат и джоба си и не ги интересува България. Ние сме обикновени българи, нямаме пари зад гърба си, нямаме банки зад гърба си, нямаме фондации зад гърба си, нямаме чужди държави зад гърба си и знаем, че единственият интерес, който има значение, е интереса на България. Нация и номер 15. Не на Европейския съюз. Да живее България! Да живее България! Благодаря ви! Благодаря ви за днешното участие. Купуването и продаването на гласове е престъпление.